кайма 1 кг, 40% телешко, 60% свинско, пилешко месо, кисело зеле, най-важната съставка в ястието, свински гърди с кожа и кост, силно нагрят тиган, без мазнина. Слагаме за секунди да запечатаме свинските гърди. С малко сол и черен пипер осоляваме. Внимаваме с солта. Все пак киселото зеле е солено. Ето този цвят гоним. Златисто. Когато достигнат този цвят, ги изваждаме от горещия тиган. За кратко ще запечатваме също и пилешкото месо. Пак повтарям, на висока температура до златисто. По този начин месото ви ще бъде много крепко. Тук пилешкото месо също трябва да постигне такъв красив златист цвят, за да може да бъде сочно в ястието. В същата мазнина, която запечатахте свинските гърди, добавяте половин глава лук, 50 грама ориз измит, разбъркваме, килограм кайма. Не се запръжва много, до златисто се запръжва каймата с лука. Добавяме лъжичка домати, втора лъжичка домати, чайна лъжичка чубрица, чайна лъжичка сол. Прегъваме сърмите, ето по този начин. Намазняваме си глинения съд. Зелеви листя по този начин. Нареждаме си на дъното на глинения съд сърмите и пълнени сухи чушки. Нарязано зеле. Свинските гърди в средата, за да могат да се задушат добре. Ето по този начин. Пак зеле. 50 грама суров ориз добавяме. Пилешкото запечатано месо. Ето по този начин редим отгоре пилешкото запечатано месо. Върху пилешкото отново нарязано зеле. Чаша хубаво вино. Чаша вода. Най-отгоре слагаме цели зелеви листя, понеже ястието ще се готви доста дълго, за да не загори. Подправка дафинов лист. Слагаме 3 листя. Черен пипер, дафинов лист и това е. Отгоре запечатваме с фолио. Запечатваме с капака на 150 градуса 3 часа и ще се видим отново. На здраве до тогава! Ето ни отново след 3 часа по-късно. Да проверим сега какво се случи. Внимаваме, защото е много горещо. Ето го и готовият резултат. Ето го и готовия резултат. Сега сами може да прецените колко е крехко месото. Погледнете за какво става въпрос. Ето това е месото. След 3 часа печене на бавен огън. Погледнете за какво става въпрос.